превъзходния твой български народ и да му покори всичките врагове, запази вярата непорочно, утвърди нашите градове, умири целия свят, а нас избави от глад и пагуба и ни запази от нападенията на другородци. Старците утеши, младежите поучи, безумните умъдри, вдовиците помилвай, за сираците се застъпи, децата възпитай и целият твой народ запази от всякакви напасти, а в деня на страшния съд ни избави от лявата участ и ни сподоби по твоите молитви заедно с десните овци да чуем блажения глас на Господа Христа. Дойдете вие благословените на отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира, защото не подобава слава, чест и държава, сега и всякога, и по веки веков. Амин. Кръстител, радвай се, преподобни Йоанне, Рилски чудотворче, слава и радост е наша. Радуйся, преподобне, Отче Йоанне. Посенен от силата на Светия Дух, блажени Отче Йоанне, ти си прекарвал в пустинята безмълвен живот и постоянно с Бога си беседвал и си го славословил непрестанно като ангел, озаряван от лъчите на божествената светлина. И кой може да изрече всичките твои подвизи, преподобни Йоанне, извършени в безмълвие? Затова и ние, като се очудваме на твоето ангелско житие, възпяваме те усърдно така: радвай се, Отче, защото си понесъл бремето на велики подвизи. Радвай се, защото си очудил с твоя живот и ангелите. Радвай се, защото не с хляб, но с древно растение си се хранил. Радвай се, защото и от него по-малко след заход слънце си вкусвал. Радвай се, защото си устоявал жаждата си с мярка водица. Радвай се, защото заедно с пророка си викал към Бога. Станах като добича пред тебе. Радвай се, защото потоци сълзи от очите ти са изтекли. Радвай се, защото молитвите си винаги към Бога си възнасял. Радвай се, защото с тези подвизи и сълзи си очистил себе си от страсти. Радвай се, защото си посрамил бесовете, които в образ на зверове са искали да ти изплашат. Радвай се, защото срещу техните вражески козни ти като несъкрушим адамант си пребивавал. Не се отвръщай от нас, които прибягваме от твоето застъпничество, защото ти никога не си се отвръщал от ония, които през дните на твоя земен живот са идвали при тебе със своите скърби. Знаем какви големи знамения на милосърдие си явявал на православните християни и след представянето си. Да не ни бъде за осъждане и погибъл, но за здраве и спасение. Погони от нас духа на ненавистта, даруй ни дух на любов и мир, на братско единение и
всички Твои люби. Съедини нас всички с една любов към Христа и Неговата православна църква. Да пазим Неговата спасителна воля, да бъдем истински Божии чеда, бъди ни пътевощ през всички наши дни, да бъдем винаги в благодата на Светия Дух, да пазим в чистотата вярата и да вършим волята Господня до самата си смърт. В часа на нашата кончина яви ни се да представиш душите ни пред престола на Божествения Съдия. Твоето застъпничество да наследим неизказаното блаженство на Небесното Царство Христово, заедно с Тебе и всички светии во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.